Детски комплект в две части, блуза с късо ръкавче от тънко памучно трико с надписи и къси панталонки от по-плътно памучно трико с ластик в кръста и допълнителна връзка за обиране ширината в талията и апликация на кръчола. Панталонките са с две чопчета. Комплекта се предлага в размери от 5-6 годинки до 13-14 годинки в оранжев и в зелен цвят.